Вие сте с Европа сутрин, гледате ни по телевизия Европа и ни слушате на 105,6 за района на столицата. А на мен е много приятно да ви представя един млад и амбициозен човек в студиото ни. Това е Никола Петров и с него ще си говорим за Академията за гражданско образование. Добро утро и добре дошъл, Никола. Добро утро, нашите зрители и слушатели. Да, нашите зрители и слушатели. А всъщност от 2016 година вие и ваши колеги, студенти, пък и завършили юристи, създавате първата по рода си академия точно за гражданско образование към Софийският университет. И тръгвате по училища да обучавате, да преподавате важни интересни неща на младите хора, на които им предстои да станат в последствие студенти. Затова сега да ни кажете, но преди да започнем, вие сте тук, що завършил? Разбрах, обаче продължавате да се занимавате с академията. Добре, какво представлява точно тази Академия за гражданско образование? Какво правите и как го правите? Ние сме неправителствена организация, изградена от настоящи или току-що завършили студенти по право от Софийския университет. Както ви отбелязахте, някои от нас все още учат, някои от нас току-що са завършили и вече имаме един преподавател, един действащ адвокат. Ние се занимаваме точно с това да обучаваме, да предлагаме безплатни курсове по гражданско образование на ученици от 11 и 12 клас. Като една лека корекция, по-често те идват при нас, отколкото ние да ходим при тях в училищата. Идват в Софийския университет, там в няколко от аулите, това е още по-подходящо. Миналата и тази година софийските ни курсове се проведоха в сградата на Софийския университет, като ученици от най-различни училища присъстваха, повече от 200. Докато курсовете, които се провеждат извън София, стават с некоординиране с местни училища, понякога едно, понякога повече от едно, отиваме при тях и провеждаме курси. Провеждате 11-12 клас, хубаво да са все пак по-горните гласове, за да могат да имат някаква информация, някаква база, предполагам, защото това все пак не е от най-леките материи. Така е. Нашата цел, разбира се, е да го представим по най-разбираемия за тях начин. За нас е много важно да използваме съвсем достъпен език, да не ги заливаме с информация. И въпреки, че боравим с думата лекции, понякога те не са точно лекции, по-скоро са дискусии, защото винаги са много интерактивни. Ние им задаваме въпроси и те ни задават много въпроси и стават разговори на тези теми. Участват активни са, младите хора. Да. Питат, интересуват се. Много, да. Това е важно. Добре, тук имаме два хубави примера, защото вие като млад човек, който се занимава активно в сферата на образованието, знаете, че напоследък много говорим как младите хора не се интересуват от това, само си губят времето в университета, оказва се, че не е така. Ето има амбициозни млади хора с една сложна специалност, които не си губят времето реално погледнато. Има пък и други още по-млади хора, които идват и слушат това, което имате да им кажете, вземат участие, участват. Хубаво е, че има моменти, в които да говорим и за това. Като казвате, обаче по достъпен начин, как свеждате един такива важни и сложни въпроси по достъпен начин на 11-класници, 12-класници? Първо, езика ни е съвсем житейски, отбягваме да използваме правна терминология, което понякога ни е трудно, защото 5-6 години в университета само на това ни учат. Също така даваме много примери и нещо, което е важно за нас, опитваме се да сме максимално близки до живота и да даваме практически знания. Тоест, ние не занимаваме учениците с правна теория толкова, колкото са съвсем практически въпроси. Има такъв проблем, той стои така правно, нека сега да помислим как трябва да се уреди. И пак стигаме до примерите, до задаването на въпроси. Много често ние поставяме въпрос и учениците не знаят отговора. Затова или разсъждават и стигат до него, или в крайна сметка те питайки ни нас извличат информацията, но винаги става интерактивно и винаги те разбират. Основните теми, към които се придържате, кои са? На какво искате да ги научите? За какво искате да дискутирате, да дебатирате? Ние сме го обединили по термина граждански права, като той е широк спектър, но говорим както за демократични права, правото им на гласуване, например, гражданството им, включително европейското, така и минаваме през отговорността. Моята любима тема е за разликата между гражданска, дисциплинарна, наказателна отговорност. И също така си говорим малко за дискриминация, за малко по-широки теми, които трябва да им бъдат обяснени, защото не винаги в училище се стига до тях. И как гледат, примерно, на темите за изборите, за дискриминацията, напоследък много нашумява този въпрос, с конвенции, от тук, от там, диалози, всякакви? Да, определено се дискутира. Има един момент, в който те са чули от тук, от там частични неща и точно с задаването на въпроси и отговори стигаме до това да им обясним тези концепции и те ги разбират. И
Винаги сме изненадани, не знам защо продължаваме да се изненадваме, но след всяка една дискусия учениците идват при нас и ни задават много добри въпроси и наистина се личи, че мислят върху материята. А като ние сме доста активни в социални мрежи, така че много често ни се случва да мине седмица, две, някой да е помислил по някой въпрос, нещо да е останало неизяснено, да ни пита и ние винаги се опитваме да обясним максимално точно и намираме общ език. Намирате общ език, като казвате, че сте активни в мрежата, имате си сайт, как може да се достигне от там до вас, да точно получат хората информация? Да, сайта ни е www.ago-academy.org. Това е официалният ни сайт, в който пускаме всички новости около сдружението. Имаме активна Facebook страница и имаме YouTube канал. Това всъщност е една от инициативите ни. Имаме серия, която се казва 300 секунди право, в която в няколко минутки се опитваме да обясним правни концепции, пак на достъпен език, съвсем систематизирано, с примери, с смешки понякога. А това е много интересно, точно за 300 секунди право. Да. Дайте ни още малко подробности около това. Разбира се, хора от организацията направихме това като една от дейностите ни. Като, разбира се, една оговорка, като казваме 300 секунди право, плюс-минус, не прекъсваме водещия по средата на изречението, но взимаме правни няма въпроси, да го които като са... въпроси, които са свързани с дейността ни, понякога съвпадат с темите, за които говорим, понякога са извън тях, обясняваме с примери, с скетчове. Имахме един сезон, който имаше добра гледаемост и ако всичко е наред, днес е премиерата на втория сезон, до вечера към 8-9 часа трябва да има ново клипче от следващата серия. Отново че... на същата страница? Да, 300 секунди право в YouTube. И за какво ще стане дума там? Послушайте ни. Трябва да се включите и да видите. Добре, да, поне нещо, една думичка, за да знаем все пак кордово каква ще е насоката. Не мога да кажа, съжалявам. До вечера. Забранено е. Добре, да. Хубаво, няма да ни кажете сега. Аз да припомня отново основно за нашите слушатели в студиото на Европа сутрин е Никола Петров. Говорим си за Академията за гражданско образование, една много приятна и хубава инициатива, образователна, в подкрепа на бъдещото развитие и гражданско развитие на младите хора, 11-12 клас. И сега това, което успях, Никола, да погледна и в вашият сайт е, вие искате по-здраво, информирано общество, да има по-справедливо общество. Означава ли, че това ни липсва така някакъв такъв усет, имате ли? Ами, не знам дали ни липсва чувство за справедливост, но със сигурност информацията, за съжаление, не смятаме, че е на необходимото ниво. Това, разбира се, не е нападка към учителите, но правната материя се изучава основно в част на класния. Което е, нали, един ден в седмицата, в който се говори защо си отсъствал и защо си боледувал и много рядко се стига до дискриминация или до наказателна отговорност. И тези ученици просто нямат достатъчно информация за правни въпроси, а това е нещо, което ги касае буквално ежедневно. И ние смятаме, че като студенти, които са се занимавали доста години с това, вече някои от нас го практикуват, можем да допринесем като ги информираме, доколкото ние можем, разбира се. И кампанията се приема много добре. Всъщност става все по-успешна и все повече деца се включват. Ако трябва да се спрем още малко на справедливостта, там как вървят диалозите, въпросите, дебатите, защото знаем, че така, покрай някои знакови събития у нас, правораздавателната ни система нередко ни кара да се замисляме всъщност дали по еднакъв начин разбираме справедливостта. Разбира се, но това е въпрос, който вълнува юристите от римско време от преди това, така че не смятам, че нещо се е променило толкова съществено, но най-важното е човек да е въоръжен с информация и да може да мисли и сам да прави преценки за нещата. Друго нещо, което е също много важно и за което, разбира се, ви аплодираме и се радваме, че можем да направим по-широко достъпна тази инициатива, която сте поели, това е, че правите всичко това абсолютно безвъзмездно, на доброволни начала. Въпреки всичко обаче няма как, трябва някой да ви подкрепи, защото свързано е с разходи, пътувания, материали, които са поддръжка на интернет страница, така че... Така е, да. Има няколко спонсори, които работят с нас и ние сме много благодарни на всички институции, като самите училища и университета, които ни подкрепят. Софийския университет, например, винаги ни е предоставил зали, когато сме имали нужда от тях. Така че срещаме доста подкрепа от различни места и много благодарни за това. Това е хубаво, че се получава. Още по-хубаво е, че виждате интерес от по-младите хора, че задават въпроси, питат, интересуват се конституция, въобще разделение на власти. И както ви казахте, ако не разбират към момента, с въпросите им се изясняват нещата. На финала на разговора искам да ви попитам, не ви ли обезкуражава това, че
Много често напоследък говориме как произвеждаме твърде много специалисти от сферата на хуманитаристиката, пък ни трябват повече инженери, биолози, химици. Не бих казал, че обезкуражава. Ние се стараем, даваме най-доброто от себе си в университета, след това всеки поема по различен кариерен път. Има изключително качествени юристи, които излизат от всички университети в България, поне това е моето наблюдение. Има много хора, които не се занимават с право след като завършат, така че... Но пък са полезни с познанията си в други сфери. Разбира се, да, разбира се. А и все пак това е някакъв свободен пазар и включително в юридическата професия някои хора се открояват повече от други. Това е нормално. Добре, много благодаря за това гостуване и за времето, което ни отделихте и за това, че успяхме отново да поговорим за тези хубави неща в сферата на образованието, защото ги има и благодарение на млади инициативни хора като вас, Никола Петров от Академията за гражданско образование, гост на Европа сутрин. Сега ще ви пуснем още малко от спорта и след което поредните ни новини в сутрешния блок.